Балея победи връстниците си от Славия с 1-0 в матч от елитна група до 17 години. Първото по-сериозно положение дойде 20-та минута, когато младен Стефанов от домакините се прибори за една топка пред наказателното поле и стреля мигновено, но ударът му премина покрай целта. В 25-та минута след изпълнение на ъгъл удар топката попадна от Цвятко Зоров, който бе на стрелкова позиция, но ударът му мина над вратата на Николай Георгиев. Три минути след това Ивайло Ангелов центъра в наказателното поле на Славия, Михаил Алев игра с глава, но ударът му премина над вратата. В 32-та минута Росен Топаров стреля от прах свободен удар от около 25 метра. Топката се отби в градата, след което се удари в стража на Беройци и напусна в ъглов удар. В следващата минута имаше ъглов удар и от отсрещната страна Сакалийски център в наказателното поле, където Алев се извиси над всички и стреля, но ударът му премина над вратата. В 37-та минута Рангел Наков от Славия получи топката по левия фланг на атаката, напредна и пробва шут от границата на наказателното поле, но тя премина покрай вратата. В 47-та минута Стилиан Михайлов бе изведен по отличен начин зад гърба на беройската отбрана, напред не навлезе в наказателното поле, където центрира остро към Илиан Касабов, но той не успя да играе с кълбото. В 56-та минута Ивайло Ангел се прибори в наказателното поле на гостите и отне топката. Стреля веднага, но ударът му не намери целта. В 71-та минута Атанас Панов центрира от фал в наказателното поле на Славия, където Цвятко Зоров игра с глава, но топката се отби от играч в бяло и излезе в ъглов удар. Победното попадение за Берове падна 5 минути преди края на мача, когато току-що влезли Руси Чернаков и изненада бранителите и вратарят на гостите с директен изстрел от прах свободен удар. Топката рикошира в кръка на защитник и влетя в мрежата за 1-0 в полза на зелените. Последната минута Димитър Видев центъра в наказателното поле на белите, където Алев засече с глава, но не точно.